салами таро, пламен мощния за дядо му Георги Джамбаза, който показа на всички в малък Искър, че като неговите коне няма и да има кон Евро и кон Макс. Тук говорим за истински коне на Георги Джамбаза. Тук няма място за мишки, тук владеят вълците, пламен мощния и Георги Джамбаза. Ке парекален, ке гоги наштилен, цял живот по пътя вървим ден след ден. От север до юг всички знаят кои съм аз, Георги Джамбаза. Ефтино купувам, ефтино продавам, така се живее. Нашата фраза, кай поздравил Пеграстен, кон Евро и кон Макс, от Махала до центъра всички знаят номера. Северна, Южна България, о Георги Джала, по пазарите въртим, знаем кое е право, баре граста гърми, пак сме на линия, името тежи, това е Георги Джамбаза. Ке парекален, ти година шиле, цял живот по пътя вървим ден след ден. От север до юг всички знаят кои е Георги. Ефтино купувам, ефтино продавам, така се живее. Звярят се събужда, тиха сила вътре, пътят изчезва, няма кой да ме спре. Пари идват, пари отиват, така е в света, ама Георги остава. Това е. Пари идват, пари отиват, Георги остава. Северна, Южна България, Джала, о Георги, по пазарите въртим, знаем кое е право, баре граста гърми, пак сме на линия, името тежи, това